Здравейте! В момента се намираме на покрива на сградата на Synergy Build, която много добре знаете, че бяхме анонсирали в началото като 18-месечното предизвикателство. Вече сме, можеше да се каже, на върха на това 18-месечно предизвикателство. Сградата е изградена, темповете са убийствени, няма какво да ги коментирам. Можете да видите и покрива на самата сграда и ми се искаше така да акцентирам върху предимствата на локацията, на която се намираме. Можете да видите в близост Държавната детска градина на Манастирски ливади, какво е отстоянието, както и бъдещия линеен парк, как се позиционира. Витоша, булевард България също е в непосредствена близост, както и Мол България, от тук може да го видите, вижда се много добре. Мол Парадайс също не е далече, ако увеличим можете да го видите и него. Бърз достъп до всички точки на града, бърз достъп до околовръстното шосе, бърз достъп до Витоша. Общо взето това е една локация, която предполага абсолютно интеграция с града от една страна и от друга страна с природата в лицето на природен парк Витоша. За щастие, все пак да го кажа, има още малко апартаменти, които са в продажба. Ако желаете да станете собственик на един от тях, обадете се и вие можете да живеете на това място. Това беше от мен за сега. Желая ви хубав ден!